Днес от NetSolar приключихме една инсталация в сервис VR Performance, които така позволиха ни да направим едно видео за вас, за което им благодарим. И решаваме следната задача. Клиентите имаха предишна соларна централа, но това, което се получава, че не могат да се възползват от направения ток, от произведения ток в пълния му размер, тъй като имаше няколко проблема. Първо, те се нуждаят от батерия, която да може да съхранява целият ток, така че когато има някакъв проблем с слънцето или когато деня не е подходящ, да може те да имат нужната батерия и да се захранват, тъй като сами знаете, тока понякога е неразумно скъп. И затова добавихме този инвертор с допълнителни 20 няколко киловата, мисля, че бяха точно 26 киловата соларни панели. И другия проблем, който трябва да решим тук и вече ще го решаваме заедно с тях, е, че на едната фаза, както виждате, натоварването е много по-голямо, отколкото другата фаза. Тук на двете фази имаме по 1,3 и 1,8 ампера консумация, а на една от фазите отива много голяма част от натоварването. Това дефазиране в по-голямата си част инверторите, повечето инвертори, които са на пазара, те не могат да компенсират такова дефазиране на тока и такова дисбалансиране на фазите, когато едната фаза черпи повече ток, отколкото другите. Така че тук специално решението, което ще измислим, е доста прозаично. Просто ще разпределим товара от консуматорите в сервиза, ще го разпределим и ще го оптимизираме така, че да е балансирано върху останалите фази, така че да могат да произвеждат ток и да ползват в пълния си размер. И още веднъж да благодаря на момчетата от VR Performance, че избраха нас за техен изпълнител и надяваме се да им решим всички проблеми и те да са хепи.